Bože moj, služi ognjeno, brat, tatko. Bože moj, izlivaj повече любов в нея за Тебе, татко. Защото виждаме, Господи, че на Теди първо Ти си и в живота, Боже мой. Татко, за това Те моля, Боже, държи я в ръката й. В ръката Ти бе, Господи. Моля Те също така за нейния баща и за нейната майка, татко. И за нейното братче, Господи Исусе. Боже, нека чрез Теди да видят любовта, Господи, която тя изразява, Боже. Нека да се излее в тях любовта, Боже, да Те търсят ревностно, Господи. Моля Те, татко. Исус, моля Ти се, отвори небето върху Теди сега, Господи. Защото знаеме, Боже, от кого просиме и милост, татко. Винаги бъди, Господи, с Теди, Господи. Да й дадеш дълги години на живот, Боже мой. Да ги живее за Тебе, Господи. Да бъде благовестителка Теди, Господи. О, Боже мой, работи Ти с нея, Господи. Нека да бъде огоден съд в Твоите ръце, Теди, Боже. Наистина, Боже. Ти си я избрал от малка, татко. Затова Те моля да й дадеш сила за служение, Боже мой. Наистина от Тебе е всичко, Господи. И за Тебе, Боже, ще дадеме славата, Господи. Благодариме Ти, татко, за Теди и за нейния дом, Господи. Сега Те моля да се настаниш в сърцата на майката и бащата, Господи. Да работиш Ти, Господи Исусе. Знаеме, Боже, че Ти там правиш път, където няма път, Господи. Затова Те моля, Боже, да се настаниш в умовете им, Господи. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Боже. Амин, Господи. Алелуя. Боже, благодарим Ти. Боже, благодаря Ти, че преди 18 години Ти видя плодът на отровата на моята сестра. И благослови отровата и сега на бял свят цели. Благодаря Ти, Боже. Алелуя. Вие ще кажете ли нещо за Теди? Сигурно е много добро дете, не ли? Айде, Наташа. Господ да благослови, Амин. Да си жива и здрава, Амин. Да слушаш родителите. Амин! Това от мене. Благослови за напред и седе в църквата. Амин. И да сме заедно до нея. Алелуя. Господа, благослови с дълги живот. Да. Обичам я. Алелуя. Знаете ли, освен семейството на те, заповядайте да седнете, нека Бог да ви благослови, извинявайте. Освен семейството на Теди, тя има до себе си и хора, които много я обичат и я подкрепят винаги. Това са нейните приятелки. Беки и... Коя още? Беки и кой? И Надка? И Тойка. Хайде, лате вие тук. Алелуя. Алелуя. Боже, благодарим Ти. Какво е животът без приятели? Много трудно би било с приятели. Те знаят повече от родителите ни. Споделяме с тях повече от братята си, от сестрите си. Те са част от нас. Така ли? Алелуя. Искате ли да кажете нещо? Бог да я благослови с тези 8000 благословения. Амин! Бог да я благослови какво иска от Бог това да й даде. Господи, благодаря Ти, Отче, за всичко, Татко, че правиш с нас. Господи, благодаря Ти.
Недея. Амин. Добре. Тук е нейният дядо. Айде, дедо. Дедо. Дедото и вуйчото изпекоха всичко. Дано да има и за нас нещо. Амин. Да кажеш нещо на внучката? Нека Бог да я благослови и даде повече вяра. Амин. Да издържи повече във вярата. Амин. Това е пожелавам. И брати да се върне където му беше местото. Амин. Ага, защото ще яде бой. От Бога, от Бога по-хубаво няма. Амин. Той е единствен. С какво я благославяш? С дълги години, аз казвам. Дълги години да живее, да взима хубав мъж, стабилен и той да е вярващ. Амин. И да живеят с вяра. Амин. Това е. Алелуя! Добре. Знаете ли? Сестра Руми да благословите ли тя? Тя е служител на Църква Емануил. Много важно служители да благославят младежите. Амин. Скъпоценно от светлата очите на Господа. Алелуя! Бъди като сионска роза. Амин. Давай благохатна мезна за Твоя Господ Исус Христос. Благославим живота Ти. Амин. Живота Ти винаги да бъде изпълнен с радост. Амин. Всяка една Твоя мечта Господ да я реализира в живота Ти. Защото Ти ще бъдеш благословена, защото позна Твоят Бог от младините Ти. Благославим живота Ти. Благославям душата Ти, сърцето Ти. Благославям Те в дух, душа и тяло. Винаги, моето момиче, да благоспяваш. Винаги да бъдеш такава добросърдечна. Винаги да бъдеш мъдра. И един ден да срещнеш Твоят любим. Да бъдеш според сърцето на Господа. Всичко да бъде от Него и за Него да бъде слава, момиче. Амин. Бог да те благослови, да благослови най-вече живота Ти. Годините Ти на живот благославя. Амин. Господи, сега благослови храната, осветия, направи угод за нашето тяло Божие. Нека моите брати и сестри да ядат с удоволствие в името на Исус Христос. Веселете се. Амин. Put my shoulder, make your bed, girl.
седмо рад, от мошана ме човеке, хвалинен мат. От мошана ме човеке, хвалинен мат. От мошана ме човеке, каски луша нас, каски служи нас, а бъде близки, каски ги на вас, каски луша нас, каски служи нас, а бъде близки. И ушали Сърда най-те лошана, сърда най-те гилава,
zužila Medevleske. Sarna najte ošana, sarna najte gileva, sarna najte ošana Medevleske. Medevleske, Medevleske. Ode leskiri, dožimo spara.
samo ne si ti. Neka, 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 veseline, veso nebesa. Neka, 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 ožene u mi celu put. Neka, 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 samo ne te luša nas. Небеса, нека, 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 но жалел и цело пух. Нека, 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 заборете лоша нас, а марете блесте лоша кара. Ме прави все по-силен, все силен.
Smelo ti za sve za te, sadosno srce za te, sadosno srce za te, Isus vas ljubite me. Smelo ti za sve za te, sadosno srce za te, sadosno srce za te, Isus vas ljubite me. Smelo ti za sve za te, sadosno srce za te, sadosno srce za te, Isus vas ljubite me. Smelo ti za sve za te, sadosno srce za te, sadosno srce za te, Isus vas ljubite me. Aleluja, aleluja, se, Аллилуйя. Милост моя, те си каме.
тебе спасіння смак. Thank you.
Thank you.
spomine smo životi, da i teri ne smeri rada, kako maži ne smo. Da i spomine smo životi, da i teri ne smeri rada, kako maži ne smo. Oh, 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 oh
Quando sono in me, quando sono
Благословение, со сърцето за идете. Благословение, лаве мене, благословение, лаве мене, благословение, со сърцето за Алелуя! Айде, сестрите, да съм поздравят.
Aleluja. Poka. Може ли аз да го закопчая? Може! Иди! Само му да се... А искам да кажа, че всички брати и сестри от църква Емануил бяха съпричастни към рождения ден, за рождения ден на Теди и всички се включиха в нейния подарък и аз вярвам, че занапред ще се включваме за всички младежи в Емануил. Амен! Беки има подарък за своята скъпоценна приятелка. Къде е Беки? Айде, Беки! Алелуя! А, супер! Вау! Алелуя! Теди, тъй като много златни подаръци получи днес, ще си поговорим какво е значението на златото в Библията. Знаеш ли какво е значението на златото? Трябва да се приготвиш. Трябва да се приготвиш до Христос. Алелуя. Искаш ли да кажеш нещо ти сега? Искаш ли да благодариш? Кажи благодаря на всички. Добре, аз от нейно име благодаря на всички теди. Бъдете благословени. Радвайте се в Господа и заповядайте да бъдем едно семейство в църква Емануил. Амин. Сияме така, сияме така, от бърбано така, от бърбано така. Сияме така, сияме така, утекиваме, утекиваме. Кова се умей свето на твой Исус, кова се умей мощно на твой Исус. Кой се вине в него, Исус? Кой поможи в него, Исус? О, Исус, о, Исус, о, Исус. Yeah.
I Panie, skoraś Ty, a kopalina pija nas, mi to žućom vas. A mesinja mnoga, I Panie, skoraš Ty, a kopalina pija nas, mi to žućom vas. Zebarija, zebarija, tu sarba ga steju vas, tu životami tebi jas. Deva Maria, Deva Isuse, tu kjegi na vas, tu kjegi živi nas. Deva Maria, Deva Isuse, tu kjegi na vas, tu kjegi živi nas. Koj kamel pašo deo, života mi kapijel, mi srda daj tebe, yeah.
pita. Ai, que é
Thank you.
životu s dýňam mám. Za svýma sínom mi tu zvolím, kde doma nemá. Yeah.